Лазо, шо пиеш? Защо питаш? Не, ти малко чудно мирисе. Отвък мочка е. Знаеш, мочка отвък? Добро, как дойде до мочка отвък? Малко комплицирано. Трябва да знаеш как трябва сувъците. Они са много бързи, за да ги фаташ. Ама на мен това ми е много лесно. Добро, ама мочката? Как дойде до мочката? Им се заканих. Кажах и ако не го направят това, ке довам другия ден и ки ги изтепам. Ама заебавам се, бе. Шо, Лазо, длъгил си ти. Ай, потиши на малко. Главата му заболя. Найдейте ми го Сашко Коцев, сакам да се насмеем. Сашко Коцев? Сега? Не.